Съветваме ви да гледате този клип с родител, защото може да ви травмира. Кристиян Христов Танев или Оменат? Готови ли сте? Започваме. Кристиян Христов Танев е влогър в Балсам му майката. Кристиян псува като каручар. Знаете ли кой друг псува като каручар? Точно така, каручарят. Каручарят има каруца. Каруцата е теглена от кон. Конят е животно. Знаете ли кое също е животно? Източноевропейския дългоиглещ търлеж. Слочая нос. Да, ама не. Източноевропейски дългоиглещ търлеж се римува с думата обилен снеговалеж. Сняг. Снегът е бял. Слочая нос ли е това, че на знамето на Северна Корея също има бяло? Не мисля. Агент на Северна Корея ли е Кристиян? Продава ли държавните ни тайни на Ким Чен Ун? И какво общо има това с Илюменати? Нека разберем. Кристиян има 8 букви. Ким Чен Ун също има 8 букви. 8 делено на 8 е равно на 1. Едно е окото в триъгълника на Илюменати. Но ни трябват още доказателства. Ким Чен Ун е от Северна Корея. С първите 5 букви на Северна Корея можем да изпишем думата Север. Подозрително? Сякаш Илюменатите нарочно са искали от първите букви на Северна Корея да се получава думата Север. Север, на север е студено, студено е и на Нептун, Нептун е планета, Земята също е планета, Кристиян Христов Танев е на Земята, Илюменатите също са на Земята. Кристиян Христов Танев е Илюменат. Потвърдено.